По-малка празна колба да отсипаме. Вижте ви се, ние няма да дойме. Викаме, да тръгва тъйкаме. Ай, после ще се. Айде, тръгвай в новия си дом и застанеш минимум 50 см. Супер! Здравейте, приятели! Намираме се на река Искър под Панчарейското езеро, където тече първото зарибяване с балканска пастърва на новото риболовно сдружение Искър София. В момента зарибяваме реката с отраснали балканки с тегло между 20 и 50 грама. Почти готови за ловене. Ако сте гледали последното ми видео, сте видели, че по реката си има и стари големи риби. Ако не сте го гледали, след малко ще дам линк към него. Ако за първи път попадате в канала, аз съм Ванко и тук споделям риболовните ти емоции, както и всякакви полезни, интересни неща, свързани с риболова, каквото е и това зарибяване. Така че побързайте да се абонирате от бутона subscribe или абониране долу дясно и от камбанката до него, задължително изберете да получавате всички известия. Говоря малко бързо и бързам, защото рибките са в кофата и ги разселваме, времето ни е силно ограничено. Подарете му по един лайк, последвайте ми в TikTok и в Facebook групите, в които качвам снимки и репортажи ежедневно. Слагам линкове към тях долу в описанието. В момента колите са направо повече, отколкото бяха на почистването. Нивото на реката сега е ниско, спряна е възможно най-много. Говорили сме да бъде 2 кубика в секунда, за да могат добре да се аклиматизират рибките и да не изтъкат. Обещали са и утре да не пускат прекалено много. Това е Яра. Вие ще успявате ли да реагирате на наши сигнали, като... Това не е кокоакта, като се напишат, те ще си... Да. Ще им дойде кълбата. Да, и кепчета специално си горени от магазин, как беше? VGM5. Магазин VGM5, ще сложа линк долу в описанието. Всяки неща за домашни любимци, аквариумни рибки... И храни. И храни, и поддръжка на аквариуми. Точно. Това е Марто, той се занимава с поддръжка на аквариуми. И баничарката с рибките вече дойде, хората пълнат кофи с вода, отиват до нея, за да се претвърят рибки в кофите и започваме да ги разселваме равномерно по реката, като ще се пускат определено количество рибки във всеки вир и ще се връзва за знак едно сезалче, за да знаят другите да не пускат на същото място, да не се получи струпване прекалено голямо на рибки на едно единствено място. Много бързо се случват нещата и не мога да смогна да снимам навсякъде, но се получава много добре, много добре организирано. По-малка празна колба да отсипваме и да тестваме да не се мъкваме. Темперирането ще бъде по-трудно, защото не са в чували, както при нормалните зарибявания с съвсем древен зарибител. Правил съм вида и с такъв тип зарибяване, съвсем малки рибки, ще сложа линкове долу в описанието. В случая, понеже са в бидон, взимаме вода от ръката в кофите, прехвърляме от бидона и малко по-сложно темпериране, не е толкова идеално, но пък и рибките са по-големи и със сигурност са по-здрави и по-корави. Вече се понапълниха доста кофи с рибки и хората тръгват надолу по реката да ги разселват. Готови ли сме? Да. Айде да тръгваме по реката. Ей, това е голямото предимство с ютубър. Носиш си само камерата, а другите носят кофите. Макар че на другите зарибявания носих кофи и чували, ама то беше по-друго там. Тук се събрахме предостатъчно хора за може би 10 пъти по толкова риби има хора. Вчера, деня точно преди зарибяването, реших да дойда да направя един последен риболов на реката, така преди да е станала публична и с много риби, да въртна едно последно капо. То пък взе, че ми върза с една страхотна риба над 40 см, която определено ми е най-трудно извадената риба в цялата спининг кариера. Ето го тук място, където вчера хванах рибата. Ръката беше много по-висока, много по-бърза. Това беха едни страшни бързи надолу. Значи рибата ми избяга чак е там. Чак е там, до нея дървета, издърпаха после. Така че, приятели, сега пускаме сравнително малки риби. Но по реката си има стари големи риби, не я подценявайте. И тръгвайте по реката да ловите, да търсите старите риби и същевременно да пазите малки. А цялото видео след това може да видите от подсказката горе в дясно. И сега ще пуснем рибките на същото място при моята риба. Айде, тук слизаме по струното. Това струното вчера го качих 5 пъти напред-назад. Ей, за тази колонка тук вързах блокнот.
Дарка, айде, дай, аз бутуши си, какво толкова? Хлъскат се! Виждате колко по-ниска реката в сравнение с вчера. Вчера кубиците са били може би по 4, нещо в този сорт. Айде. Айде. Няма стигане, тази водата леко мътна. Няма правих подобни кадри. Няма по-голям кеф от това да пуснеш живот в реката. Много по-голям е кефа, отколкото след това да го хванеш. 10 дни по-късно ще зарибиме и с по-отраснали риби, с по-големи, готови за ловене. И следващия и вече по-следващия път вероятно ще зарибиме с най-древните рибки, които най-добре се аклиматизират, но и най-бавно ще пораснат. Така че очаквайте тази река да се превърне в един риболовен рай и трябва обаче ние да го пазим. Това е най-важното. Постоянно да има наше присъствие по нея, за да го пазим от недобросъвестни колеги и бракониери. Тоест такова понятие като недобросъвестни колеги не съществува, има само бракониери, защото реката е в режим хвалипостни. Това означава, че задължително всяка една балканка се връща обратно във водата. Всеки, който прибере балканка, независимо от случай повода, е бракониер. Така че като ходите по реката, задължително следете за това. Ако видите съмнителни колеги на плувка, които са с ковички, с черви и така нататък, наблюдайте ги внимателно и следете дали ще приберат някоя риба. И ако го направят, веднага сигнализирайте на сдружението, както и на 112, за да дойдат от Яра. Да. Това е страхотно, значи дръвчета. Вместо сгради ще има дръвчета. Да. Сега баничарката с рибките се премества на друга изходна точка и ние тук тълпи от хора с празни кофи вървиме натам, за да зарибим и малко по-долни участък. Рибките за сега се разселват перфектно. Размерите са им от такива по 10-15 см до дори по 20 няколко см има рибки, които направо вече са си мерни. Те направо си готови за ловене. За пържа. Некой, ма има някой по една педа. Има и по 22-3 см. Ма те ти къде си тръгнал с това кепче, бе? Какви риби пускаш, бе? Сега си ги налових. Ама то е много малко това кепче. Искаш и по-голямо? Какво ми дадоха? Взимай това, взимай едно от тея. Взимай едно от тея. Как сте? Как се държат рибите като ги пуснете? Много добре. Екстра, плащат си, течение си. Така че може да започнете да ходите по реката да ловите, а има и стари риби, както видяхте. И разбира се, задължително ги пускайте, защото тук една балканка може да ви излезе доста солена. Глобите са от 1500 до 3000 лева за прибрана балканка. И бъдете сигурни, че ние ще обикаляме и ще пазиме. И от Яра са ни обещали пълно съдействие. В момента сдружението има около 150 човека членове. Към момента 150 човека и се разширява непрекъснато. Ще обикаляме ежедневно на отряди от по 2-3 човека и постоянно ще има присъствие по реката от нас. Отделно ще има присъствие от съвестни риболовци. Така че никой да не храни иллюзии, че ще може да прибира риби незабелязан. Тук един колега каза едно много добро предложение първоначално за камери. Имаме оговорка и пълна координация с Яра. При констатирани нарушения веднага да им се обаждаме и те да реагират максимално бързо, да идват и да пишат актове. И така, приятели, мисля, че се получи едно доста добре организирано зарибяване. Разселихме рибките в целия участък равномерно. Внимавахме като ги пускаме. Не видях никъде умрели рибки и сега остава да ги опазим. Моят съвет е тръгвайте по реката да ловите, между рибките имаш и такива по 25-30 см, така ще си правите кефа. Има и стари риби, има много големи риби, по няколко килограма дори отпреди. Зарибяваме реката от над 10 години по принцип, но сме го пазили в тайна. И ако видите недобросъвестни колеги, които ги прибират или съмнителни, веднага ги уведомете, че пускането на балканките е задължително, реката е в режим хвани пусни, глобата от 1500 до 3000 лева за задържана балканка. Няма събота, няма неделя, всяка балканка се връща задължително във водата, независимо от състоянието й. Няма нагълтала, няма умрява, връща се във водата. Гледайте видеото, в което вчера хванах една страхотна балканка на 40 см на същата тази ръка, в същия този участък, видяхте къде е видеото. Гледайте и последното видео в канала, бъдете здрави и до скоро!